Представяме ви новото партньорство между OpenCart България и Нула. Решение, което обединява онлайн продажбите и счетоводството в една платформа. Всеки онлайн търговец знае колко време отнема ръчното въвеждане на поръчки, фактури и наличности. Грешките се натрупват, а работата става все повече. Затова създадохме интеграция, която автоматизира връзката между OpenCart и Нула. Всички поръчки, продукти и цени се синхронизират автоматично. Интеграцията спестява часове работа всеки ден. Тя е стабилна, гъвкава и напълно адаптирана към българския бизнес. Вече можете да управлявате магазина и счетоводството си в синхрон и в реално време. Разберете повече за интеграцията между OpenCart България и Нула и вижте как тя може да помогне на вашия бизнес. Посетете opencartbulgaria.com и научете повече още днес. OpenCart България плюс Нула – онлайн магазин и счетоводство в една платформа.